Тук прецеждам кефира, който си правя всеки ден. Винаги използвам пластмасов гевгир и дървена лопатка, за да не раздразни гъбата. Всъщност, то не е гъба, те са кефирни зърна. Ето ги при мене какво представляват. При някои гледам са по-зърнести, при мене са като тип извара. Не знам правилно ли е, не, но важното е, че кефира винаги се получава. Ето това остава. И това ще стартира новия кефир. Това е прецедения готов кефир. Вижте каква кремообразна хубава структура има. Ще бъде разсипан в бутилки. Кефирните зърна са вече прехвърлени в измит буркан. Тях самите не ги мия никога. Така съм чувала. Съдържат около тях кефиран. Той може би действа като стартираща течност за новото мляко. Ето, заляла съм с прясно мляко. Чакаме 24 часа.